Сега там взел по 1,50 от пазара. Какво? Защо? 20 лева искат за това. И защо? Към птица не си, ето телефон за малко от него. Не. Те това не дай бара. Взем хубавите към мъчно, че те не дай ги бара. И аз, нали, към не ги бара, не ги замах. Ама отида да намерих други, я кажа съм. Ти ги намери по 2 лева. Не дават. От 10 лева долу не дават 10. И за какво, бе? Не аз дам го пламен. Какво толкова има в този телефон, бе? Нищо не майка не. Тя славата му се носи, че е бил най-здравия телефон, не може да се щупи. Не знам, те друга цена, те друга цена. Какво значи тия друга цена, тия друга цена? Всички те 15 лева. По 10 лева. За кой им даде 10 лева?